Здравейте, приятели! Аз съм Христо, добре дошли в моя канал, много се радвам да ви видя, много се радвам, че вие ме виждате. Днес ще си говорим как да направим нашите лайв видеа в Facebook или в Instagram или където и да е, в social media, да изглеждат по-добре, като използваме само нещата, които вече имаме. Смартфон или компютър. Най-важното нещо, още преди да започнем с натискането на бутона Go Live и да включим камерата, за да имаме хубаво видео, е да изберем добра локация. Изберете място, което е приветливо, добре осветено, няма много ехо, което значи, че няма много голи стени или прозорци, и се чувствате комфортно да говорите и да бъдете себе си. Много е важно, ако го правите в дома си и живеете с други хора, да ги предупредите, за да не се случи нещо подобно. Всъщност, това е нещо, което ме вдъхнови да почна с този съвет. Втория ми съвет за по-хубаво лайв видео е: погрижете се да имате приличен звук. Много хора ще ви кажат, много хора са оказвали в различни видеа, книги, семинари и така нататък, че некачествена картина с качествен звук може да изгледате, но хубаво видео с лош звук никой няма да изгледа до край. Така че това, което може да направите, без да давате никакви допълнителни пари да си купувате скъпи микрофони, е да използвате хендсфрито на вашия телефон. Ето тук вътре има едно микрофонче, което е доста добре насочено и доста добре изолира околните шумове. Защото ако правите лайв видео и сте навън и например сте в парка, но в бекграунда играят деца или има хора, разбира се, когато не сме под карантина, или пък в далечината някъде има булевард, този микрофон ще ви помогне да няма излишни шумове, които не искате да попадат във вашето видео. Ето, давам ви пример. Само да... Ето така... Ето сега го държа така. Сега може да направите... Ето сега малко по-далечко го дърпам, да видя как ще ви се стори. Ето пак слагам и... слушалките. Така че, това е много важно нещо. Ако сте навън, гарантирам ви, че стойността ще е много по-голяма. Постарайте се да имате приличен звук. Тук отзад ползвам една лампа, с която се осветявам. И това всъщност е следващия ми съвет, преди да започнете да снимате. Няма нужда да си купувате излишно скъпи светлини, въпреки че тези, които ползвам аз, въобще не са скъпи, но все пак тук говорим за неща, които веднага може да направите. Ако снимате през деня, огледайте с какви източници на естествена светлина имате около вас. Сега ще ви покажа един пример, който снех малко по-рано през деня. Виждате ли колко е остра светлината от слънцето и директно ме изгаря, защото сега е 2 следобед някъде. Затова по-добре поснете завеса или използвайте нещо, което да намекотява светлината. Също така, за да стане по-интересно и да има повече дълбочина, не заставайте директно срещу слънцето или срещу прозореца в случая, а се обърнете леко настрани. И така ще имате повече осветеност от едната страна на лицето, от другата страна ще е по-тъмно и ще изглеждате малко по-3D, не толкова флат. Окей, надявам се да го виждате, ето така може би. Тяха, аз взема най-махна наистина. Използвайте прозореца по разумен начин и го съобразете с цвета завеси, който имате между другото. Както е там леко виждате, моите са оранжеви. И през деня тук не мога да снимам, защото всичко е оранжево. Така че по-добре използвайте нещо бяло, за да филтрира и омекоти светлината, без да разваляте цветовете. Ако е вечер обаче, трябва да ползвате някаква лампа. Така, ето е моята, не знам, лампа за бюрото, настолна, нощна. Лампа се води, спирам тук с светлината основната. Така, сега, още една достана доста, отзад има една стена. Например, това е моята лампа, която е настолната и другото е тъм. Вариант 1. Взимам лампата и се насочвам към лицето. Първо ще ми избуде очите. Второ, вижте колко ми прегаря адски много кожата и като цяло не върши много работа. Но, ако взема, а изглежда доста крипи като от филм на ужасите, ако взема един лист хартия и го сложа отпред, нещата стават осезаемо по-добре. С лампа, с лист хартия. Без
Друг вариант, обръщаме към стената. Така. Сам. При първия вариант трябва да измислите с какво го залепите този лист, но сега няма да мисля по този въпрос. Ще остане нещо на вас. Втори вариант, без, с. В случая използвам стената да отразява светлината към лицето ми. Така, не само че се осветявам лицето по-добре, ами добавям един много приятен контур и изглеждам по-добре. Мисля, че така е доста по-добре, отколкото така. Пишете коментар, как ви харесва. След като сме се погрижили за звукът и светлината и мястото, има още едно нещо, което може да контролираме по време на видеото и това сме самите ние. Затова, ако използвате компютър за лайвстрима си, постарайте се той да сравнително на нивото на очите ви или неговата камера, която обикновено отгоре в средата, да е нивото на очите ви. Това е хубаво и за вас, защото вратът ви е изправен и това е естествена стойка за работа на компютър, но така хората ще усещат, че са седнали срещу вас и имат разговор с вас истински, както се надявам да се чувствате вие в момента. Ако се чувствате така, значи съм си свършил работата. Ако не, кажете ми защо не е така. Но много е важно да не слагате компютъра на бюрото и да не се изгървате гледайки хората надолу. Така те това, което те ще виждат, че е една голяма глава отблизко и вие ще изглеждате, честно ви кажа, абсурдно. Дигнете компютъра, сложете някои книги отдолу и ще видите голяма разлика. Ползвайте също за телефона си. За телефона опитайте да го поставите и да го стабилизирате някъде. Ако имате под ръка селфи стик или нещо, някаква стойка, като ето този трипод, който аз имам със стойка за телефон, който всъщност щупих при няколко дена, без да искам, ще ви свърши работа. Ако не, просто го подпрете на нещо, не го дръжте с ръка през цялото време, защото ако говорите повече от 5-10 минути, колкото и да са ви яки бицарите, най-вероятно ще ви стръпне ръката. Съвет номер 5. Репетирайте. Ако не сте правили лайв, направете си една репетиция, въпреки че е по-различно, пуснете, запишете това, което искате да кажете и после се вижте. Първо, ще може да засечете колко време ще ви отнеме. Второ, ще се видите самите вие как изглеждате и какво бихте искали да промените, защото докато правите лайв, ще е малко по-трудно. Разбира се, бъдете естествени и непринудени. Но това някой да ви каже, да бъдете естествени и непринудени, докато правите лайв, е най-трудното нещо, хора. Затова ви трябва репетиция, за да свикнете. Не го подценявайте, аз го подцених и после съжалявах. Така че репетирайте и не се притеснявайте, ако първият ви лайв не се получи така, както искате. Повярвайте ми, след десетия всичко ще е наред. От това, което засяга лайв видеото много, е шестия ми съвет, който е: проверете си интернет връзката преди да започнете видеото. Може да ви звучи тъпо, обаче правили сте го някога. Използвайте някои от различните платформи, като например, как се казва, speedtest.net, ще го линкна отдолу под описанието. Вижте каква е вашата скорост на интернет и най-вече вижте upload скоростта ви каква е. Бъдете сигурни да спрете всички торенти от Zamunda, които теглите, да не си идват. Защото всичко това най-вероятно ще забави вашата връзка с интернет, което може да влоши качеството на вашето видео или да го прекъсне. Така че подсигурете се за това преди да започнете да снимате. И накрая, въпреки че сме се концентрирали на социал медиа, ви препоръчвам да разровите и за други платформи, които могат да ви свършат работа спрямо вашите цели. Бих ви препоръчвал да видите Zoom. Това видео не е спонсорирано от Zoom, това ли биха го направили, но плюса на Zoom е, че там може да водите всъщност конферентни видеоразговори и така може да създадете интересни дискусии с хората. Също така, ако не искате видеото ви да е напълно публично, може да го ограничите и хората да идват там само с линкове, покани и така нататък. Zoom също е безплатна платформа и от всичките безплатни, според мен, за момента тя е най-добрата от ресърча, който съм направил аз. Онлайн платформите ни дават една уникална възможност. Дават ни уникалната възможност да създаваме дискусии и да провеждаме разговори. Направете една въвеждаща част, разкажете това, което искате да кажете и след това започнете да отговаряте на въпросите на хората, ако има такива. Но вие също трябва да се постараете темата да е интересна, да е до правилните хора стигнала и да говорите по начин, който да предизвиква задаването на въпроси. И тъй, надявам се, че тия съвети са ви били от полза.
Ако са, моля да го споделите дали е така, ако не са, кажете ми защо. Ако пък вие имате някакви съвети, които сте изградили от практиката на това да снимате видео, да правите лайв видео или така нататък, също ще се радвам да ги споделите с мен в коментарите. Нека да споделяме и да се учим един от друг, какво друго ни остава да правим в времена на карантина. Благодаря ви още веднъж, че гледахте. Не забравяйте, ако ви кефи видеото, да ударите камбанката, сабскрайба, лайк, шеер, всичко това. Някакво такова стимулира креаторите да продължават да креатват и че всичко това има смисъл. Не забравяйте да носите маски, да си миете ръцете, да ядете, да спите и да се грижите за хората, които обичате. Чао и до скоро! Отнема значително по-дълго, отколкото... Бях навил преди видеото да е добър. От джоба дори не съм. Каква е тази съдба, моите бе, с кутерена? Майя Иванове с... Нещо, водичка, кафенце да ви предложа.